Този епизод е за побойниците, които са ви дразнили като малки или деца го гледат. Значи, ако побойник иска да ви заплаши и каже, че ще ви набие или не направите нещо, иначе ще ви набие или нещо ще ви направи, не му обръщайте внимание, защото и на него като малък сигурно са му правили същите работи, той сега си го връща. Но по-добре, ако наистина, защото има някои побойници, ако кажат, например, ще те набия, ако няма да те набия, ако направиш еди какво си. Но ако не му обърнете внимание, може пък и наистина да стане така да ви набие. И така. В училище има най-много побойници. Те са ужасни, ужасно гадни, ужасни. И така. Просто не обръщайте внимание, ако стигнете чак до тук, ако ви омръзне, просто побойника, ако не му обръщате внимание, може и да ви остави. Но ако не му обръщате внимание, може и да ви набие. Така че по-добре не му обръщайте внимание, но някой не им обръщайте. Както искате, но този епизод просто беше... Епизода беше за побойниците, колко са досадни. И постоянно се бутате така, ходят изведнъж така. Бутат. Ужасно е. И се с някакви дебели гласове и само обиждат хората. Това е гадното на побойниците и само убият. И така, това беше всичко. Дано да ви е харесва клипа и моля ви, харесвайте. Пишете предизвикателства. Аз вече ще качвам от Жоро Костадинов всеки път. Възстанових си профила. Не знам как, просто така. Хрумна ми едно нещо и стана. Чао хора, моля ви, искам да събирам показвания, искам да стана известен и да събирам показвания. Моля ви, моля и харесайте този клип. Моля ви.